Двамата брати, обвинени за смъртта на младеж от Враца, си отиват от дома. Апелативният съд в София реши, че Иван и Десислав Дамянови ще излязат от ареста под гаранция от 2000 лева. Подробностите сега от Надя Ганчева. Добър ден, Надя. Добър ден, точно така. Апелативният съд реши, че двете момчета няма нужда да са под домашен арест, нито пък да са задържани за постоянно под стража, както поиска прокуратурата. Според тях е достатъчно те да бъдат пуснати под гаранция от под 2000 лева за всеки. Причината – не виждали доказателства за това, че те могат да извършат друго престъпление или пък да се укрият. Освен това, според съда все още не е доказана причинно-следствената връзка между сбиването между Тодор и двете момчета и смъртта на Тодор. Според съда това ще стане ясно, чак когато излезе съдебно-медицинската експертиза и видеоекспертизата на записите от телефоните на свидетелите на сбиването. Така на практика съдът уважи искането на адвоката на двамата братя, те да бъдат пуснати под гаранция, а самият адвокат, въпреки че уважиха искането му, беше изключително лаконичен на излизане от съдебна зала. Ето какво каза той. След 15 дни ще бъде изготвено, тъй като има химически изследвания и хистологични, които трябва да бъдат готови. Мислите ли, а има предварително заключение, разбира се. Как? Да, добре, добре. Приключихме с коментарите, повече няма да коментираме един случай, който е започнал преди 10 дни. Много ви моля, просто ми направете път да излезе. И смятате, че няма проблем, че се бави експерт. Не. И все пак съдът направи едно уточнение, че след като излезе съдебно-медицинската експертиза или пък се промени някое друго обстоятелство по това дело, мярката за неотклонение на двамата братя може да бъде променена във всеки един момент. Такова обстоятелство обаче едва ли ще се появи за Радослав Колев от Радомир, който намушка 13 пъти приятелката си на автобусна спирка в Перник. Разказвахме ви тази история. Той остава за постоянно в ареста, това реши апелативния съд, а адвокатът му пък обясни, че ще иска да се докаже временна невменяемост, защото момчето е било бил алкохол и амфетамини преди да извърши опита за убийство на приятелката му Зорница. Ето какво каза Радослав на излизане от залата. Радослав, съжаляваш ли за извършеното? Съжалявам много. А защо го направи? Имаш ли обяснение? От силна обич. От силна обич? А спомниш ли си какво точно стана? Защо не му иска въобще? Не. Искаш ли да убиеш? Не. Така и по двете дела на практика оставаме в очакване на резултати от експертизи, тези, които вече са назначени или такива, които те първа ще бъдат назначени. Надя Ганчева с новините от Съдебната палата. Благодарим ти.